Здрасти, 2 странжанки ще искам. 2. Добре. Слутеница и майонеза? Ами едната слутеница майонеза, другата си ще кажа и сега след малко. Отиваме... Какво става, пиле? Най-добрите рибари. Отиваме на фишинг. Фишинг? Странжанката с такова. Шая на сол. С странжанка. Хапо е стави докъде топла. Ще сложа едно фиш час първи номер с 6 грамова главичка. Да видим. Вай червея. И първото кости форца. Си в тоса тоягата ли, брат ми? Пускай си кепа в това, вържи го за ето плом. На какво ти ударя? На SG4. Къде са нашите тигри? Вече сме на язовира. Имам и хваната дори една рибка. Момчета, които напоканиха да направим един риболов заедно, са малко по-нататъка. Взехме багажа, вървим към тях. Те си проверяват язовира редовно, между другото. И казаха, че най-голяма активност на риби има точно там. Пускаме се към тях да видим какви ще ги свършим. Момчета, ходите, врани ловите, не се обаждате, накрая ма докарахте тук на беби костурите. Кой беби костури? Аз скъса. Скъсахам как? Здрасти. Спахме само аз. Да учил съм аз. Какво става нашия? Добре. Добре. Котьо. Не е лош. Ти си оправен, брат, ще го изкараш. Сега трябва да не го дигаш с въдицата. Не, как ще го дигам с въдицата? Абсурд. Сега е момента да ни изтърваме това, брат. Ще наистина са много хубави. Купех си 4 батерии от тия бегети и се родих. Те са готини. Не са... Ще няма студ муд да ги бъгва, да ги такова. Вие на бялото, аз закачих зелено. Но той зеленото има. Това е хубава риба, мая. Бабалюга. Браво. Браво. Хубав. Една риба на 1 час. Добре спи. Хубав. Пустя. Ой, как ти, брат. Дигни го, Ставри. Така. Ето го. На рачето. 6 грама главичка. Я да видим. Румбаки. Ела бе. Ох, кочо. Ето. Коста.
Штучката. Штучката. Ела, не идей, скачаш и скъсаш. Стой. Стой. Я ли? Чиска рандалака, не дей. Това снима го копега. Откача са. Сега стана направо реш. Знаеш какво, имам и удара и всичко на... И къде е въпросната примамка, освен първи костури и нарита ти штучки. Не успя да ме скъса, успях да я извадя за снимка и сега е време да я пускаме обратно. Първи ме за един шут. Що стъпи? Пускаме. Айде. Да, пак ми звъниш и хванах. Ще отидем с Слави. Аз може да не си идвам до Етос. Ме ми направо тука. Искам да покажеш успеха на днешния риболов. На теб да го покажа. Да. Къде е рачето? Зелено, Оп. с черни точици. Мисля, че се води Reigns Axe Crown Mini. Добре. Комбинирано с офсет на кука и 6 грама лъвичка. Ама и начинът на хвърляне е важен. Смисъл? Ако не успееш да хвърлиш, не можеш ли да хванеш. Да ти го покажа ли начинът Да, на хвърляне? да. Само така убия, брат. Иначе не искат. И проводката е малко така и сега ще я покажа. Ела тук по-насам да видиш. Къде са? Направо са тръгнали. Развавам ти. Био. Къде е така по дънцето. И не мудра. По дъното. Той не е попаднал силикона додолу и аз се чудя, що не попада. Да видим. Идва. Чакай. Ти хептен с най-малкия. Бялка ли? Вей бялка бе, давай. Да не ми кажа, че продължаваш да хвърляш. Аз ще пак да продължавам да хвърлям. Ние имаш носиш куфара на горе, май. Що? Що пък да не? Мой. Ще направя просто още едно кашче. Ще не знам. Беше ми много приятно. Хубав риболов за няколко часа. Сополките текнаха. Пак ще видим. Ще направим. Ако морето го дават, окей. Не знам, брат. Само да я набият там, братре. Частни имоти, но Тук сега, ако беше дошъл тук, ще да видиш. от българския underground хора гледам. Са напуват.
Носи, носи. Носи. Най, момчета. Се чуваме, ще се виждаме.